Вижте какво е след мен, нали? Това е новото начало. И какво става, хора, аз съм Бошко и както виждате, зад мен е зелен, вече имам зелен екран. Това дойде по случай рожденият ми ден, си го поръчах и надявам се да вършим добра работа. И днес ще направя драфт. Най-здравия драфт нещо ще направя. Какъв този чанч най-здравия драфт? Трябва да избираме футболисти с най-много физика, които имат. Така че мисля, че ще бъде интересно и нека да започнем. Направо влизаме в драфтът. С 15 000 коинс, как виждате, имаме близо 40 000, но направо нека да започваме, ще влезем с 15 000 коинс и да видим формацията. Сестата е много хубава, но така. Така да видим коя формация. Мислим това 4-4-2. Така. Охо, добре, имаме нови футболисти, но футболист с най-много физика тук е естествено Кристиано Роналдо последният, така че взимам го. Така, следващият футболист. И да видим тук най-много физика има Матуиди. Иначе на Гомес физиката също не е лоша. Следващият футболист, така. Втори или третият имат най-много физика, един от тях трябва да изберем. Ами ще избера... Айде, втори ще има много повече рейтинг. Така, да видим следващият. Охо, добре, най-много физика тук има. Опа, женяк е с най-много физика, така че избираме го. Така да го разделим, точно така, така. Следващия тук на физика има Сау, 75. Разменяме ги и повече кемси се получава, така. Шестият, той следващия футболист, да видим, така. На следващия ден има най-много физика, но тук имам пак върши добро работа, но трябва да взем на следващия. Така, следващия футболист. Тук, охо, компания 8-4. Бонучи 8-1, не върши никакъв работа, така че взимаме Весан, компания 8-4 физика. Супер добрата карта. И тук на физика, охо, Серж Урие. Добре, даже двамата се линква. Да видим сега вратар, които нямат физика. Да видим така... Тук няма физика, има... Елизео, 80 физика. Най-много има от всички. Така, тук най-много физика има... Охо, Холбас. Добре, взимам Холбас. Следващият, охо, хо, какви футболисти имаме само. Неймар, Уилям, Кошта, Мане и Кейн. Но Диего Кошта има най-много физика. С 3 повече от Хари Кейн. Стига да е. Неймар никаква работа, върши вземе Диего Кошта. И така, 88 кемистри. Кемистри не е толкова лошо. Хора, това успях само да направя. 88 кемистри, 84 рейтинг, 182 драфт. Направо спускаме към матча. Между другото, съм играл от седмица онлайн, така че ако падна първия матч, не знам. Така, Меши е нашия съперник. Така че взимам то черния екип. Да, то черна бяло, така ще се различаваме. И нека започваме. Един какъв е неговият отбор. Патрик Куивърт, Тио Дермеси, Неймар, Мбапе. Някакво още състав, може да паднем. Така, не. Добре, чисти, точно така. Давай. Диего Кошта. Роналдо. Каква глупост направи? Така, Диего Кошта. Отново за Роналдо. Диего Кошта. Гуминира Жиняк. Така, Кошта. Отново. Сега ще спели да го намера. И как разгада, как ще я го пода. Тук пак Роналдо. Сау. Така, Жиняк. Добре, браво. Аре, Диего Кошта! Какъв пропуск? Не, вземи ме. Добре, взех я. Е, пак момата глупост. Добре. Добре. Не! Добре, че е фана батон. Не! Шбра батонът. Така, Кристиано, да видим, ще видя да ще вкарам. Удар! И бях близо. Контратака. Диего Кошта. Кой влезе? Така. Толкова Диего Кошта, как ми бъгва. Пусни му е. Удар, Диего Кошта! 1-0. 1-0 в 39-та минута. Диего Кошта. Каква комбинация между Жиняк и Диего Кошта? Его пак Меси. Ме е по-трудно спира Меси, колкото Роналдо. В принцип. Ето, гледай. Тут. И, добре. Така, Диего Кошта. Сау пак. Добре. Сау. Тук до спаняваш ли? Кво? Он има съборита. Добре, пас към Диего Кошта сега. Удар! Гол!
Каква за сала? Не! Един на един. Аз не можа... Няма възможност да спра Неймар. Един на един. Но не успях да прикрия Неймар. Ето, какво? Не! Отново моя умна грешка в защитата и пича ни обръща. Това е заради мои глупави грешки в защита. Загубихме. Така, хора. Така, чакайте малко. Паднахме първия. Паднахме още първия матч. Пича ни обърна. Поздравления с Неймар, направи всичко. Но ни натисна. Аз съм си виновен в принцип, защото... Заради моя пропуски в защитата, Неймар... Той чисто и просто си вкара двата гола. Така че паднахме първия матч. Но все пак този драфт, надявам да ви е харесал. Това беше от мен. Ако искате още драфт, нека това бе особено една 100 харесвания. И всичко долу в описанието мога да харесате моята Facebook страница. И това беше от мен и ще се видим следващия път.